За пръв път пред близо 50 учители във Велико Търново бе представена STEM тема «Наука за розата». Тя е подходяща за обучение на ученици в прогимназиален етап и предоставя възможност за креативна и творческа работа. Проектът има два компонента. Единият е за изграждане на училищни STEM центрове във всяко едно държавно и общинско училище, като в момента е на етап подписване на договори с училищата. По-голямата част от тях са подписали договорите. Сега предстои реалното изграждане или ремонтиране на STEM центъра във всяко едно училище, неговото обзавеждане, след което откриването. Вече сме поканени и сме присъствали на няколко ново открити STEM центрове по проекта по плана за възстановяване и устойчивост. Втория компонент на проекта е за изграждане на национален и 3 регионални STEM центъра, като националният STEM център ще бъде изграден на територията на София Тех парк и той също трябва да бъде готов до 2026 година. Там ще има 5 национални лаборатории в 5 направления, зали за обучение и makerspace или работилници, където учениците ще могат да придобиват практически знания, учителите ще могат да бъдат обучени, а пък младите учени, докторанти, постдокторанти ще могат да извършват както научни изследвания, така и да се научат да преподават на младите колеги. Също така там и олимпийците на България ще имат възможност да използват тази апаратура, за да могат да се подготвят за състезанията и да донасят гордост на цяла България. Много скоро ще започне обученията на всички тези над 14 000 учителя, тъй като по плана за възстановяване и устойчивост няма предвидено обучение. То е главно за изграждането и обзавеждането и оборудването на тези училищни STEM центрове, а под втори проект на МОН ще бъдат обучени тези 14 000 или над 14 000 учителя, които ще придобият така необходимите им STEM умения, за да могат да преподават в новоизградените училищни STEM центрове. Всеки директор ще може да изпраща учители от неговото училище, в зависимост от това, кое направление е избрано за изграждане на STEM центъра. Наистина, колегите на Националния STEM център разработиха по 10 теми във всички 5 направления, т.е. ние към момента имаме разработени 50 теми. Така че всички тези материали, когато бъдат съгласувани с МОН, те ще бъдат качени на нашия уебсайт, както може би и в дигиталната раница, където да могат да бъдат достъпни до всички учители. В наука за розата се преплитат различни учебни предмети, като природни науки и музика, география и икономика, история и цивилизация, български език и литература. Наука за розата е сред 50-те разработени теми от Националния STEM център. Във фонда си те разполагат с по 10 теми от 5-те направления – природни науки, математика и информатика, роботика и киберфизични системи, зелени технологии и устойчиво развитие и 3D дизайн и прототипиране. Освен това, имат и разработки, посветени на въведение в STEM обучението и методика на неговото преподаване. Целта всъщност е да можем да съчетаем и пред те направления, т.е. да дадем на учениците и на учителите основни идеи как да бъдат съчетани различните направления и различните науки. Например, имаме една тема, която е изцяло разработена за микроскопа, като тя е свързана както с физиката, с роботиката, с зелените технологии, дори и с учебни предмети, които не са в STEM направленията, като история, изкуства. Така че реално целта ни е наистина да успеем да съчетаем абсолютно всичко, което учителите биха могли да преподадат в училище, да бъде интересно както за тях, така и за учениците. Темата е благодатна и за работа по различни изследователски въпроси и събуждане на интереса на учениците да научат повече за един от символите на България. Тази конференция за нас беше изключително интересна, защото ни дава един старт за бъдещите обучения, които предстоят по националната програма. Ние ще обучим 14 400 учителя и това беше една прекрасна репетиция да покажем на учителите, че STEM образованието е възможно, не изисква допълнителни усилия и може да бъде интегрирано във всеки един предмет. До 2027 година над 14 000 учители ще преминат обучение за работа в STEM център. Директорите ще могат да изпращат педагози от своето училище в зависимост от това, кое направление са избрали за изграждането на новата образователна среда.